Какво викаш? Мах то гада. Ние се мъчим тук, ти ще ни снимаш. Аз съм махал тук, ще го набием този репортер. Бой, бе! Бой, удари му едно колче от Али, дайте бе, дете бе. Как случва се е? Сега. Само придържай малко. Той за моторист тук, брат. Ивайло, варил га си моя мотор, бе. Светло! Давай въже! Без въже няма да стане, брат. Без въже няма да стане. Да ми да кажа, ще го изкараш, ай! Няма да стане, не може то. Аз не мога да се отпусна на него, той ще стои надолу. То ще се обърне вече. Да. Турбалане, при мечките ще ходим, ти малка мечка ли си, бе? Ще те пусна там при мечките, разбираш? При големите мечки. Ето една мечка голяма. Да ви я представя. По-малкото мече. Къде? Малкото меченци. Мама мечка е там горе по телефона. Чай да фаним и нея. Мама мечка, къде си, ма? И нова тебе. Обърнато тук. Той, ето, мама Тереза се подготвя да ни подхрани след малко. Иска да ни подхрани мама Тереза. Добре, бе, те защо се изкопали то суров тук, бе? Я знам, сигурно да се ходи нагоре. Не, Данчо го вземи да ги събира. Мама Тереза там. Като разтоварват, Няма си единия кат. Светло! Качвай сега, ще те дърпам, какво да направим? Той ще го издърпа и само някой ще му държа, аз лекичко го издърпам. Светле, трябва да го освободи от скорост, нали? Ама аз май го освободих, не знам, виж. Какво казваш, още да го освободи ли? Да. Май го освободя, но пробвай. Виж дали свети зелената лампичка. Тя е то освободена. Ама Венци, стъпете там да го дърпате, бе! Само го придържай го само леко да... Защото сега ще се обърне, бе! Лекичко го придърпа нагоре. Младене, варите там. Само го дръжте. Ето и дето сега си там няма да бара. Там ще го пръскам. Ама като отидиш на... Давай, мамо, давай! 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 Ай, мамо! Давай, мамо, ти си! Кормилото, Младене, кормилото! Давай, мамо! Давай, Светло! Давай, мамо, ти си! Дай! Дай още малко! Дай, бе, брат! Дай! Дай! Айде, качай се, бе.